защото е глупав или защото не оценява това, което има. Или от лошо А семейство. защото търси нещо. Дали ще е чувство на сигурност, дали ще е удоволствие, дали просто търси нещо. И защо в България съществува билка, между другото? Единствено в България. Няма Така в Чехия. аз това не го знам. Да, няма. Те не са чували за какво такова е това нещо реално? в Чехия. Какво е това било? Това е синтетика, която влиза от Китай. И аз От мога да синтетичния умра, канабиноид можеш да умреш. Можеш да умреш от първата си употреба, ако е била прекалена. Ти не Зависимостта, която кога е развива, е много сериозна. Говорим за треперения, събуждане 2, 3, 5 пъти през нощта да се консумира това нещо. Кое е с такъв диапазон и е толкова лесно за намиране, щом не излиза на шофьорските тестове, това няма да излезе и на тестовете, като продават в аптеките. Един родител може да си купи за детето. Нито ще излезе на кръвната проба, когато нито ще излезе на кръвната проба, когато тоест ти по никакъв начин не можеш да си защитиш детето, тинейджър, ако то употребява. Точно. И ако ти не знаеш какви са симптомите, ти по какъв начин можеш да го спреш. Така. Имаме две много опасни неща в момента на улицата. Едното е това, другото е фентанила. И при двете, и между другото, хората, които го употребяват редовно и съзнателно, говоря едното или другото, често употребяват двете. Единия ден едното, другия ден е другото. Дори на време да дойде спешната помощ, тя няма какво да направи с теб, за да те измъкне от свръхдозата, фаталната свръхдоза синтетичен канабис. Защото само в България има толкова абсурден закон, който да преследва шофьорите, които шофират след употреба на вещества. Ама този закон съгласи се, че трябваше да бъде въведен, защото преди това години наред, сега връщам се 20 години назад, пред очите ми се е случвало да се даде банкнота на патрулката и тя да те ескортира до вас, защото ти си на мелмак. Това е на улицата. И тук правя връзката с децата. За съжаление, достъпа до вещества, които имат децата, е този, който е на улицата. Говоря, кокаина вече не се купува от сенчестия господин в тъмното, който до кофите нещо раздава, но тези двете неща се купуват по този начин. Децата си купуват все по-често от деца. Те си купуват от съучениците. Те не си купуват от чичкото, както каза Димитър, до кофите, нито от някакъв лош човек. Ама тия деца откъде са стигнали? Според мен има някакъв чичко в някакъв квартал. В схемата има накрая един чичко. Да, който е продавал на някакви деца. Те са станали зависими и оттам са му казали, значи това, което ти си купуваш, ще ти излезе безплатно, ако ти го продаваш на тези деца. И става един затворен кръг, който ние няма как да спрем, така ли излиза? За тях има затвор и нищо друго. Това казва държавата.